our sad songs. Sad songs. So one more time, practice. Here we go. Oh, I know. Our sad songs. Sad songs. I took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older. Oh, fuck it, it was something to do. I'm living out in L.A. I drive a sports car just to prove. Woo. I'm a real big baller because I made $1 million and I spend it on girls and shoes. You don't want to be high like me. Never really knowing why you like me. You don't ever want to step off that roller coaster and be all alone. And you don't want to ride the bus like this. Never knowing who to trust like this. You don't want to be stuck up on that stage singing. Stuck up on that stage singing. Oh, I know. Sad songs. Sad songs. Darling, no, I know. Sad songs. Намирам се на връх Dhaulagiri. Седмия по височина за мен е 11,800. Искам отново да кажа защо започнах преди 8 години първия проект с 7-те континентални и след това 14,800. Защото искам да покажа, че без употреба на животинска храна човек може да живее нормално. Днешно време напоследък се повече се говоря за това колко е замърсяващо консумацията на животинска храна. И тук от почти 8200 метра искам отново да направя един апел към всички да намалят консумацията си на животинска храна с 50%. Никой няма да му стане нищо с 50% да се намали консумацията на животинска храна. Това ще се отрази много благоприятно към нашата планета. Точно преди да замина, създадах фондацията Save the Planet, да спасим планетата. И колкото можеш, дам всичко от себе си, като най-важното на първа линия е да се преустанови сечта на горите в България. Колкото можеш по-бързо да има мораториум върху горите. Аз от 20 часа върва и преди 30 часа ли съм спирал да върва. Да знаете, че е възможно. Възможно е, всичко е възможно. Хайде, скъпи приятели, заедно, защото само заедно ще можем да се справим с дърводобива в България. Ето върховете на Dhaulagiri. Stuck up on this stage singing. Oh, that I know a sad song. Sad song.